имам и промокодове, така че аз всичко си го получавам и в кеш, и в продукти, така че за мен всичко Да съм ти къс разполагаш. Там и ще обеся за това перде. Обесима? Какъв кеш получаваш, то ти пише на челото колко струваш. Тая коса на клечката, прическата ралеж 95-та година. Добре, аз ти казвам, че на мен за тия неща ми плащат. Сега, както искаш. Ако искаш, провери, има и Ама добре, като ти плащат, що имаш нужда да в моя лайв да ги показваш? Показвай си ги в твоя лайв с 30 човека. Що е да добре, ето разбрах. Виж, грешка е било, разбрах. Добре. Ма не си разделяш нещата, аз съм тук в позицията си на тиктокър. Няма да си рекламираш неща, които на тебе ти дават и ти плащат с моя лайв. Добре, разбрах. Така и само да кажа на фирмите, ако изобщо има такива будари, които са ти дали пари, че те са още по-големи будари да ти дават пари на тебе, след като виждат, че ти търсиш моето внимание и аудитория. Добре, да дойдат при мен. Ама знаеш, що идват при тебе, защото ти го прави за два продукта.